Кажете, вие сте? Аз съм български граждан, дойдох да се посрещна дъщеря ми, жена ми е украинка и дойдохме да посрещнем дъщерята. А малко... къде е дъщеря ви? Сега в момента е тук на границата, чакам приятелите я носят и чакаме да я вземем. Къде ще я водите? България и оттам за Германия. Аз в Германия живея и малката беше с нас в Германия. Оставихме в България пред родителите, сега ще вземем голямата и се прибираме обратно. В кой град живее тя? В Одеса. Как е там? И... бабата и дялото останаха там. Дялото в първия ден, който почна да стрелят, на 800 метра от нас, от нашата къща е паднала бомба, защото по една част е много близко до нашата къща, където живеем. Ситуацията в момента е много зле в Одеса. Преди половин час говорих с приятели, които казват, че не е добре ситуацията в Одеса. Даже не пускат.